Определиха регламента за реда и начина на участие в 72-я национален туристически поход по пътя на Ботевата чета Козлодуй-Околчица 2018. Инициативата се провежда ежегодно в дните от 27 май до 2 юни, като участниците минават 120-километровото трасе от Дунавския бряг до Врачанския Балкан. Тази година походът се провежда под патронажа на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева и се посвещава на 142-та годишнина от подвига на Христо Ботев и неговата чета. В него могат да участват всички групи ученици, туристически дружества от страната, клубове и секции по туризъм с неограничен брой туристи, както и индивидуални участници и самостоятелни групи. Срокът за подаване на заявка за участие е до 11 май, като всички необходими документи по образец са публикувани на електронната страница на областна администрация Враца, която е основен организатор. До 1 май ще бъде готова програмата, по която ще протече 72-то издание на Националния туристически поход. Всички желаещи да участват също могат да подават своите предложения за културно-масови и спортни дейности, които да бъдат включени в програмата на похода. Предложенията се приемат до 25 април на електронната поща на областна администрация Враца. В маршрута на най-мащабната европейска туристическа проява са включени обекти от Опознай България 100 национални туристически обекта и Опознай родния край. Походът се провежда със съдействието на Министерство на образованието и науката, Министерство на туризма, Регионалното управление на образованието, Български туристически съюз, Спортен клуб по ориентиране Леденика Враца и общините в област Враца, през чието територии преминава 120-километровият Ботев път.